Монтана, така че Николай Митов очевидно останал доволен от начина, по който неговия играч се появи като резерва. Днес му дава място сред титулярите, а тук Черноморе може да се поздрави с аванс в резултата, като по чудо Септември оцеля. Кошмарна комуникация между Мартин Христов и Димитър Шейтанов. Огромна грешка от централния бранител, която можеше да завърши с нелеп автогол. Броени сантиметри разделиха Черноморе от аванса в резултата. Има неписано правило, че тогава, когато Бърнител връща към своя страж, то подаването